естествено ромска перла. Искам да ви представя моята колежка Роксана! Ей да са, ей, ей да. Раздаше с, ей, ей да са. Здравейте, скъпи приятели, за мен е чест и удоволствие да съм тук тази вечер. Аплодисменти за всички красиви жени тук, уникални майки, съпруги, дъщери, разбира се, за всички жени. Аплодисменти за вашите съпруги, аплодисменти за вашите половинки. Не чувам аплодисменти. Вие да си наглътнахте граматиката, бе. Скъпи приятели, знаете, че съм тук за малко и за купона. Страшно много сте, за което ви благодаря. Затова ще се надявам да се докосна до всички и да бъде хубаво и да бъде весело. Аз ще започна с песен, която знам, че искате да чуете, с нещо, на което да си кажете на здраве и след това ще започнем с хитовете. Айде, пеше! И да се еси! Високите ми намали малко. Здраве на всички приятели! Бъдете живи и здрави, от здраве да не се отървете! Ja
сия пак. След малко хитовете, сега да се напиеш бързо. Сега ще ме гледате малко по телевизията, ще се изявявам като готвачка. Да ме подкрепяте и да ме обичате, защото аз не съм голяма готвачка, ама каквато такава. Ще си ме търпат вкъщи. Пеше, аз мисля, че е време да изпеем новата ми песен и да избухнеме всички. Ярче, знаете ли тази песен? Запомни по-добра от мен, няма да сре. Уникални. Айде, пеше. Време е да започваме да пееме хитовете, да танцуваме и да се забавляваме. Пеше. Защото вълна. Let's go!
Защо?